Докато съвременните автомобили се превръщат в еднократни смартфони с срок на годност, има желязна елит, която отказва да умре през 2026 година. Истинската свобода не е екран, а механика, която не зависи от алгоритми или крехки сензори. Тези 13 оцелели бяха изковани с аналогово свършено инженерство, за да унизят времето и забвението. Те не са музейни експонати. Те са военни машини, проектирани да издържат цял век. Забрави пластмасата. Днес празнуваме триумфа на вечната стомана. Нека започваме. Номер 13. Chevrolet Chevelle SS 1970. Ако трябваше да се избере един автомобил, който да представи сдържаната ярост и слава на американската мускулатура, Chevrolet Chevelle Super Sport от 1970 година щеше да бъде безспорният кандидат. Това не е кола, която търси финес. Това е декларация на война срещу посредствеността и крехкостта. Построен в разгара на войната за конски сили, Chevelle SS олицетворява философията на оверсайз конструкцията. Шасито на периметърната рамка е стоманена конструкция, толкова масивна, че осигурява почти неразрушима основа за един от най-легендарните двигатели в историята – Big Block 454. Този двигател не беше проектиран да бъде икономичен по отношение на горивото, а за преместване на планини. С чугунен блок, който изглежда като от локомотивна фабрика, 454 доставя толкова голям въртящ момент, че може да деформира асфалта под гумите си. Това, което кара този автомобил да надживее собствениците си през 2026 година, е радикалната простота на задвижващата му система. Няма компютри за управление на сместа въздух и гориво, само карбуратор с 4 гърла, който реагира директно на налягането на десния крак. 400-та скоростна кутия Turbo Hydramatic, често съчетана с тези двигатели, е известна в механичния свят като една от най-здравите автоматични скоростни кутии, правени някога, способна да издържи на нива на натоварване, които биха унищожили всяка съвременна трансмисия с двоен съединител. Chevelle от 1970 година е машина от метал и здравина, която с основна поддръжка може да работи векове наред. Стойността му на днешния пазар не се дължи само на внушителната му естетика, но и на сигурността, че е инженерно произведение, което не познава остаряване. Това е асфалтовият гигант, който отказва да остарее, напомняйки ни, че истинската сила не се нуждае от жици, а само от стомана и решителност. Номер 12. Volkswagen Beetle Тип 1. В противоположния край на спектъра на американската мускулна маса, но споделящ същата ДНК на безсмъртие, е Volkswagen Type 1, известен по целия свят като Beetle. Тази машина е живо доказателство, че механичната простота е най-добрата застраховка живот за технически обект. Първоначално проектирана да бъде автомобил за хората, дълготрайността й се крие в архитектура, която напълно елиминира най-честите точки на отказ в автомобилната индустрия. Beetle няма радиатор, водна помпа и охлаждащи маркучи, които могат да се спукат в най-подходящия момент. Неговият въздушно охлаждан противоположен 4-цилиндров двигател е шедьовър на икономичността на дизайна. Чрез използване на околния въздух за разсейване на топлината, инженерите на Volkswagen създадоха електроцентрала, която може да работи също толкова ефективно в най-горещите пустини или студени степи. Блокът на двигателя, изработен от магнезиев и алуминиев сплав, е лек, но изключително устойчив на умора. Това, което прави Beetle световен феномен през 2026 година, е неговата пълна ремонтируемост. Това е кола, която може да бъде почти напълно разглобена с комплект основни ключове и отвертка. Дизайнът AI е толкова логичен, че позволява дори на човек с минимални познания по механика да я поддържа работеща безкрайно. Шасито на централната палуба е запечатана конструкция, която защитава жизнено важни компоненти от корозия по начин, който малко съвременни автомобили могат да достигнат. Номер 11. Porsche 911 Carrera Air Oil.
Германската прецизност достига своя максимум в Porsche 911, по-специално при въздушно и маслено охлажданите поколения, които кулминираха в модел 933. За много пуристи и инженерни експерти това са най-добрите коли, правени някога. Причината не е само представянето на трасето, но и почти патологичната обсебеност на Porsche от качеството на изработката. Всеки компонент на класическия 911 е изработен от материали за аерокосмически клас и настроен на толеранси, които биха направили швейцарски часовникар бледнее в сравнение. Шестцилиндровият боксьорен двигател е чудо на топлинното инженерство. Чрез използване на големи количества масло като основен охладителен агент, освен въздушния поток, Porsche успя да създаде високопроизводителен двигател, който може да издържи часове агресивно шофиране, без да се влошава. Здравината на тези двигатели е такава, че не е необичайно да се видят агрегати с 400 000 км, които все още запазват оригиналната компресия в цилиндрите си. Системата за смазване с сух картер гарантира, че дори в най-тесните завои двигателят получава постоянен поток на масло, елиминирайки риска от преждевременно износване. Тялото на 19 век е друг пример за планирана дълголетие. От средата на 70-те години Porsche беше един от първите производители, които използваха напълно поцинкована стомана в купетата си, което придаде на тези автомобили легендарна устойчивост на ръжда. През 2026 година шофирането на 911 Carrera от аналоговата ера е преживяване с ненадмината техническа чистота. Няма сензорен екран, който да ви разсейва. Само звукът на охлаждащия вентилатор и телепатичната реакция на волана, която комуникира всяко несъвършенство на пътя. Това е инвестиция в прецизното инженерство, която не изтича, машина създадена да се наслаждава на множество поколения шофьори, които ценят съвършенството повече от модата. Номер 10. Plymouth Barracuda 1971. Затваряйки този блок от гиганти, откриваме един от най-редките и желани автомобилни колекционерски произведения – Plymouth Barracuda от 1971 година. Ако Шевел беше груба сила, Barracuda е изтънчеността на властта. Базиран на платформата E на Chrysler, този автомобил беше построен в период, когато марката не пестеше ресурси, за да демонстрира техническото си превъзходство. Това, което прави Barracuda, особено в версиите и с 426 кубически инчови двигател, Hemi, легенда за издръжливостта, е масивният характер на вътрешните и компоненти. Двигателят Hemi, с неговите полусферични камери за горене, не е само икона на мощността, но и чудо на механичната устойчивост. Първоначално проектиран за състезания, този двигател разполага с дебелостенен железен блок и кован стоманен колянов вал, който може да издържи вътрешно налягане, унищожаващо съвременните алуминиеви двигатели за секунди. Торсионната предна окачваща система на Chrysler е друг ключов елемент. Това е изключително здрав дизайн, който предлага по-добра издръжливост в сравнение с традиционните пружини, особено когато става въпрос за поемане на теглото на двигател с голям блок. Barracuda от 1971 година, с отличителните си решетки на калника и агресивна стойка, е машина, която се противопоставя на времето както естетически, така и механично. Поради ниското си производство и качеството на използваните материали, тези автомобили са се превърнали от обикновени средства за транспорт до високо сигурни финансови активи. Но отвъд паричната си стойност, Barracuda представлява върха на епоха, когато американската стомана беше безспорният крал. През 2026 година да видиш Barracuda да се търкаля по пътя е напомняне, че когато се строи без страх от излишъци и с абсолютно уважение към целостта на метала, резултатът е легенда, която никога няма да спре да реве. Номер 9. Datsun 240Z. В края на 60-те години американската автомобилна индустрия гледаше с известен скептицизъм към японския внос, виждайки ги като икономични превозни средства, но лишени от душа и издръжливост. Всичко това се промени радикално с пристигането на Datsun 240Z. Този автомобил не само беше бестселър,
но и се превърна в самурая, който научи цял континент на основен урок за издръжливостта. Гениалността на 240Z се крие в двигателя от серията L. Редови 6-цилиндров двигател, който за много експерти е един от най-здравите блокове, проектирани някога. Вдъхновен отчасти от дизайните на Mercedes-Benz от онова време, този двигател разполага с алуминиева глава на цилиндъра и чугунен блок, който е практически неразрушим. Неговата система с верижно задвижване, а не с ремъчно задвижване, премахва една от най-критичните точки на повреда при спортните двигатели. През 2026 година ентусиастите все още са удивени от лекотата, с която тези двигатели се възстановяват след години на пренебрегване. Простотата на двойните Hitachi карбуратори позволява фино настройване, което възнаграждава собственика с механична надежност, която съвременните автомобили не могат да възпроизведат. Освен това, монококовото шаси на Datsun беше проектирано с структурна твърдост, която му позволяваше да поема неравностите на най-взискателните пътища, без да се деформира. Този автомобил не само предлагаше представянето на скъп европейски спортен автомобил, но го правеше с обещанието, че с редовна смяна на масло и минимално внимание ще продължи да работи половин век. 240Z е доказателство, че японската прецизност не е просто въпрос на ефективност, а на философия на техническо оцеляване, която го държи гигант на асфалта и до днес. Номер 8. Jeep CJ5. Ако има превозно средство, което олицетворява идеята, че човешката воля може да преодолее всяко механично препятствие, това е Jeep CJ5. Пряк наследник на военната линия, която помогна да се спечелят войни, CJ5 е върховният войн, който трябва да бъде поправен с гаечен ключ и решителност. Архитектурата й е манифест на изключителна здравина. Шаси от масивни стоманени лонжерони и напречни греди, което служи като основа за открито тяло, проектирано да функционира при най-опасните условия на планетата. Под капака простотата достига артистични нива. Двигателите, използвани в CJ5, като легендарния F-Head Hurricane или по-късно 6-цилиндровия от AMC, са двигатели проектирани да работят с нискокачествени горива и в среди, където професионалната поддръжка не съществува. Ръчната скоростна кутия с 3 или 4 степени и раздателната кутия с 2 обхвата са масивни железни части, които могат да издържат на въртящия момент, необходим за изкачване на почти вертикални наклони без проблеми. Това, което прави Jeep CJ5 безсмъртен през 2026 година, е модулният му дизайн. Всяка част е достъпна, всеки винт има ясна цел и няма и грам ненужна електроника, която да ви остави насред нищото. Това е превозно средство, което разбира, че истинската свобода не е да имаш сателитна навигационна система, а да знаеш, че можеш да решиш всеки проблем с инструментите, които носиш под седалката си. CJ5 не се страхува от преминаването на времето или ръжда. Това е машина, която се чувства по-комфортно в кал и скала, отколкото в гараж на колекционер, доказвайки, че здравината е най-чистата форма на изтънченост. Номер 7. BMW E30. Германското инженерство от 80-те достигна перфектен баланс с BMW серия 3, по-специално модела, известен като i3 Този автомобил е спортният седан, който отказва да умре, а репутацията му е изградена върху качество на изработка, което днес изглежда като далечна мечта. За разлика от настоящите модели, където пластмасата и електрониката доминират в двигателния отсек, E30 е убежище от метал и логичен дизайн. Двигателите от сериите M20 и M40 са известни със способността си да изминават стотици хиляди мили без необходимост от основен ремонт. Тайната на неговата дълготрайност се крие в качеството на сплавите, използвани в блока и главата на цилиндъра, както и в оверголемата охладителна система, която предотвратява повреди при прегряване. Интериорът на E30 е пример за ергономия и издръжливост. Материалите на таблото и седалките бяха подбрани да издържат десетилетия слънце и ежедневна употреба, без да се напукват или загубят формата си. Но това, което наистина определя E30 през 2026 година, е неговата аналогова динамика на шофиране. Връзката между водача, волана и асфалта е директна, без цифрови филтри, които да изкривят преживяването. Шасито им е толкова балансирано,
а компонентите на окачването толкова здрави, че дори след 40 години тези автомобили все още са предпочитаната основа за реставрационни и състезателни проекти. BMW E30 не е просто луксозен автомобил от миналото. Това е прецизен инструмент, създаден с намерението да бъде последният седан, който собственикът му ще трябва да купи. Оцеляването й е доказателство за епоха, когато марката Мюнхен приемаше мотото да създаде върховната машина за шофиране много сериозно. Номер 6. Dodge Charger RT 1969. Когато говорим за присъствие, мощ и оцеляване, което граничи с свръхестественото, Dodge Charger RT от 1969 година заема привилегировано място. Това е демонът на Детройт, маса от стомана, която изглежда е кована в самите огньове на подземния свят, за да оцелее при всяко преследване. Charger не е просто красиво лице в популярната култура. Той е вундеркинд в инженерството на грубата сила. Обединената й карусерия беше една от най-напредналите за времето си, осигурявайки твърдост, позволяваща на колата да понася опустошителната мощ на V8 двигателите, без да се усуква. 440 Magnum двигателя или митичните 426 Хеми са сърцата, които дават живот на този звяр. Тези двигатели не са деликатни. Те са чугунени блокове с вътрешни компоненти, подсилени да издържат на екстремни нива на компресия и топлина. През 2026 година Charger RT остава символ на издръжливост, защото е създаден с огромен запас на безопасност. Всяка ос, всеки лагер и всяка предавка в трансмисията на Torqueflite са проектирани да се използват по пистите с дължина четвърт миля и да продължават да работят на следващия ден, за да се стигне до работа. Неговият аеродинамичен дизайн с скритата решетка и линиите от бутилки Coca-Cola не само е емблематичен, но и помага да се стабилизира този почти двутонен резервоар при високи скорости. Charger от 1969 година не се управлява, а контролиран. Това е машина, която вдъхва уважение и възнаграждава собственика си с механична лоялност, която малко съвременни коли могат да достигнат. Това е гигантът, който оцелява в модата, горивните кризи и парадигмните промени, като остава абсолютният крал на пътя. Номер 5. Pontiac GT-O 1964. Стигаме до произхода на всичко това, до момента, в който автомобилната култура се промени завинаги. Pontiac GT-O от 1964 година. Единодушно признат за бащата на мускулестите автомобили, GT-O не просто изобрети сегмент, а постави правилата за това какъв трябва да бъде един високопроизводителен автомобил, за да издържи вечно. Формулата беше проста, но блестяща. Вземи средно голям шаси и постави най-големия и най-мощен двигател, който имаха. Резултатът беше превозно средство с съотношение мощност към тегло, което противоречеше на логиката на времето. Двигателят 389 с опция 3 Power, който включваше 3 двукамерни карбуратора, се превърна в златния стандарт на американската мощност. Издръжливостта на GT-O се дължи на факта, че всички компоненти на задвижващата система са взети от много по-тежки и индустриални автомобили, което означава, че при по-лек автомобил като Le Mans, тези компоненти работят с минимално натоварване. Задният диференциал и осите бяха проектирани да придвижват товарни камиони, което ги правеше практически непробиваеми по време на движение по улиците. През 2026 година да притежаваш GT-O от 1964 година означава да притежаваш отказ от историята, който все още работи със същата спешност, както в деня, в който излезе от поточната линия. В тази кола няма нищо крехко. От масивни метални дръжки до ключове на таблото, всичко сякаш е създадено да издържи хилядолетие. GT-O ни напомня, че иновациите не винаги изискват нови технологии, а кураж да приложим съществуващата сила по революционни начини. Той е прародителна линия на асфалтови войни, които десетилетия по-късно остават идеалът на механичното съвършенство и страстта към чистото шофиране. Номер 4. Land Rover серия 2A.
Land Rover Series 2, а представлява върха на британската издръжливост при условия, при които всеки друг метал би се предал на природата. Пуснат на пазара през 60-те години, този автомобил е урок по оцеляване, базиран на съчетанието на алуминий и желязо срещу корозия. Поради недостига на стомана след войната, инженерите избраха корпус Burn Bright – алуминиево-магнезиева сплав, която не ръждясва, което позволи хиляди от тези устройства да останат оперативни в джунгли, пустини и планини по света. Поцинкуваното стоманено шаси е опора на 4-цилиндров бензинов или дизелов двигател, който дава приоритет на въртящия момент пред скоростта, позволявайки на 2 Series A да се движи през терени, където човешките крака биха се поколебали. Системата за задвижване на всички колела е шедьовър на директната механика. Няма електрически задвижващи механизми или електронни режими на шофиране, само солидни лостове, които свързват драйвера с земята. През 2026 година този Land Rover е почитан заради лесната си поддръжка, тъй като всеки компонент може да бъде разглобен и ремонтиран с основни инструменти насред нищото. Това е превозното средство, което донесе цивилизацията до най-отдалечените места на света и което с малко мазнина и грижа ще остане там, когато съвременните градове променят формата си. Номер 3. Chevrolet Bel Air 1957. Ако има автомобил, който определя идентичността на една нация и издръжливостта на нейната златна индустрия, това е Chevrolet Bel Air от 1957 година. Това е иконата на хромираните и малки блокови двигатели, които задават стандарта за това какъв трябва да бъде семеен автомобил. Механичното му значение се крие във въвеждането на 218 кубични инча малък блок V8 двигател, дизайн толкова ефективен и здрав, че служи като основа за двигателите на General Motors през следващите 5 десетилетия. Простотата на архитектурата му клапан към глава и способността му да се регулира безкрайно я правят една от най-надежните машини, създавани някога. Карусерията на Bel Air с прочутите си задни крила и внушителна решетка не беше само въпрос на стил, но беше изградена от стоманени листове с калибър, който днес се среща само в търговски превозни средства. През 2026 година Bel Air остава често срещана гледка по пътищата, не само като експонати, но и като функционален автомобил, който може да се справи с модерния трафик благодарение на здравината на вътрешните си компоненти. Това е свидетелство за епоха, в която излишните материали бяха гаранцията, че крайният продукт никога няма да провали своя собственик. Номер 2. Първо поколение Toyota Hilux. Репутацията на Toyota като производител на най-здравите автомобили в света започва с първото поколение Hilux. Това е пикап, който телевизията не може да унищожи и който армии, разузнавачи и работници са тествали при най-екстремните условия, които могат да се представят. Тайната на легендарния му статус е двигателят от серия R – двигател, проектиран с толкова стегнати вътрешни толеранси, че триенето е минимално, позволявайки живот, който лесно надхвърля 1 милион километра. Шасито на Hilux е подсилена стоманена конструкция, която може да издържа натоварвания далеч над номиналния си капацитет, без да страда от структурна умора. През 2026 година Hilux от края на 60-те и началото на 70-те остава предпочитаният инструмент в най-суровите среди на планетата. От мини на голяма надморска височина до африканските равнини. Окачването с листови пружини и 4-степенната ръчна скоростна кутия са примери за инженерство, което не търси комфорт, а не уязвимост. Това е машина, която отказва да се откаже, доказвайки, че когато разсейванията бъдат премахнати и дизайнът се фокусира върху чиста полезност, резултатът е инструмент, който надживява поколенията. Номер 1. Ford Model A. На върха на пирамидата на механичната дълготрайност е Ford Model A. Тя е основата на автомобилната култура, която продължава да функционира 100 години след създаването си. Докато Model T постави света на джанти, Model A беше този, който усъвършенства формулата за ежедневна надежност. 4-цилиндровият му двигател и 3300 кубични сантиметра
са определението за абсолютна простота. Може да работи с почти всяко запалимо гориво, а дизайнът му е толкова логичен, че дете може да разбере как работи. С максимална скорост от 100 мили в час, Model A не е бавен реликт, а превозно средство, способно да се движи по днешните пътища. Неговият нитован стоманен шаси и джантите с телени спици са изключително устойчиви на удари и течение на времето. През 2026 година в експлоатация има повече Ford Model A, отколкото много съвременни марки произвеждат за една година, благодарение на световната общност, която поддържа тези екземпляри живи, както и на наличието на нови части, произведени по оригиналните спецификации. Това е автомобилът, който оцеля през голямата депресия, световните войни и дигиталната епоха, оставайки безспорният крал на механичната вечност. Ford Model A не е просто автомобил. Това е върховното доказателство, че човешкият гений, приложен с честност и солидни материали, може да създаде нещо, което да трае вечно. Историята на автомобила е хроника на изобретателност и упоритост, където истинската победа не се измерва с конски сили или най-съвременни технологии, а в способността да останеш полезен през вековете. Тези машини, които разгледахме, представляват върха на мисъл, която цени постоянството пред бързото потребление. В свят, който постоянно се променя, тези превозни средства стоят като фарове на стабилност, напомняйки ни, че механичното съвършенство е най-сигурният мост към бъдещето. В крайна сметка това, което оцелява, не е най-сложното, а най-автентично и най-добре изграденото.